Здравейте, приятели! Добре дошли отново в поредния епизод на Риболов на шаране на диво с мен Петко. В днешното видео ми се иска да избягам малко настрани от темата с захранките и с всички тези неща, които всъщност коментирам през последните няколко риболова. И ми се иска да вляза в по-голяма дълбочина в една тема, която вярвам, че ще бъде интересна за повечето от вас, и това е как да подходим на язовир, който ни познаваме, на който попадаме за пръв път. Какви стъпки трябва да обходим, как трябва да разсъждаваме. Това ще бъде темата на днешното видео и така съм подбрал едно язовирче, което не познавам. Изучавам го така пред камера и това ми е всъщност втория риболов тук, но ще спомена и за първия. Така че останете до края на това видео, вярвам, че ще ви бъде полезно. И малко или много ще разчупи темата с стръвта и захранките, въпреки че ще минем и оттам неизбежно. Те са част от всеки един риболов. Най-напред искам да започна с една мисловна матрица, една нагласа, която аз имам в риболова още може би от самото начало на неговото практикуване. Най-важното в цялата тая матрица е, че за мен риболова като цяло е страст, удоволствие, самото изживяване. Факта е, че мога да се събудя на красиво място, факта е, че мога изобщо да дойда на красиво място, където да прикарам някаква част от седмицата, за мен е безценна. Оттам нататък хващането на риба вече е бонус. Хубаво е да се случи, това не е целта, но в крайна сметка гледам по някакъв начин да откъсна действията си от крайната цел и да се наслаждавам на самия процес. А самия процес включва мислене, изучаване на самото място, наблюдаване, търпение най-вече. И това, което правя аз, е като попадна на някакво място, което искам да му дам шанс, най-общо да го кажа. Шанс всъщност давам на себе си да подобря много уменията си в риболова на шаран, като се опитвам във всяко действие, което правя, да влагам максимума от себе си и една идея в повече, за да мога на практика да се подобрявам и да взема това, което мога от самия опит. А пък дали ще хвана риба или не, вече е съвсем отделна тема. Може да се случи, може и да не се случи. Капота винаги е имало и ще има. Така че откачаме се оттам. И минаваме сега по същество. Всъщност на такова място аз си давам, да кажем, възможност да риболувам 5 пъти. Задавам си го още от начало като цел, казвам си, ще дода 5 пъти. Ще дам всичко от себе си, като в първия риболов ще се опитам да изуча самото място, на което се намирам, ще оценя грешките си, ще разсъждавам върху всяка една от тях по-отделно. Ще взема адекватни мерки и ще се подготвя следващия път да отстраня тези грешки и така всички тия 5 пъти, след което вече може да се преместя вече на друго място и да започна целият процес от начало. Казвам ви го всичко това, защото аз не съм от хората, които някой трябва да им поднесе информация, които звънят сега преди риболов, къде хващат хората, къде не хващат. Изобщо не ме интересува тая работа. Гледам си моята игра, гледам си моето удоволствие, гледам си моя опит и това е подходът, който винаги съм използвал. И така, какво правя, когато попадна на един такъв непознат за мен водоем? Първата работа, която се опитвам да отделя достатъчно дълго време, е да опозная целия язовир. Това опознаване на целия язовир става с лодка и сонар, но то е опознаване на макро ниво. Сега ще ви обясня какво имам предвид, защото знам, че дали доста хора смятат, че след като използваме лодка и сонар, едва ли не риболова не е сигурен и защо изобщо ходим за риба и така нататък. Затова искам да вляза в малко повече детайли за използването и причината да използвам лодка и сонар. Идвам примерно деня, в който съм насрочил да ми е първия риболов. Първата ми работа, която е да се напомпя лодката, слагам си сонара и започвам да разглеждам бавно и подробно навсякъде. Минавам абсолютно през целия язовир, до стената, всичко, което ми позволява. Обикновено отделям около половин ден за свършването на тази работа. Ако да кажем, съм дошъл сутринта към 7:30-8. Това изисква едно доста дълго и внимателно обхождане на язовира, като основната ми идея тук е да набележа дълбочините. Искам да си изградя представа в какъв
диапазон от дълбочини разполагам, за да мога спрямо сезона вече да реша в коя част на язовира да започна да развивам самия риболов. Това ми е цялата идея. Не е въпроса да намеря с сонара чистите места и да пусна в тях. Между другото, това ми отваря, нали, мисълта в една друга посока. Последното видео, което бях направил, беше във връзка с 5-те грешки, които правя в риболова на шаран. И тук сега мога да добавя една 6-та грешка, която също не можах да коментирам там, но я направих тук на този язовир. Понеже съм доста притиснат като цяло от работната седмица, не разполагам с много свободно време и силно се изкушавам да използвам петък вечер и събота вечер за риболов, така че да гледам да имам поне 2 нощувки, за да мога, ако объркам нещо през първата вечер, да имам достатъчно време да компенсирам през втората, да си отстраня грешката. И така я направих. Вечерно време, понеже до тези язовири пътувам така или иначе час и нагоре. Така че, за да стигна на едно такова красиво място след работа, обикновено пристигам към 9 часа. 9 часа вечерта, лятно време, сравнително светло още, успявам да се напомпя лодката, влизам и така нататък, но след като разгледам вече горе-долу диапазона и тогава се изкушавам, което е грешка, изкушавам се да нанеса монтажите си с сонар, понеже вече се стъмнява и не искам да влагам всичката работа, която сега в това видео ще ви разкажа. Бях решил да разположа точно така въдиците си от сонара, опъвам ги с щипка, виждам сонара къде ми показва чисто, пускам си въдиците, нали, захранвам там с една шепа и приключвам. И миналия път точно тая грешка допуснах от бързане, свърших тая работа и се оказа в крайна сметка, че от 3 въдици 2 бяха в тревите. Едната за късмет е останала на чисто. И после така разсъждавах цяла седмица върху това и сега искам да отделя няколко минути да коментирам тая тема, защото ползването на сонар е нож с 2 острията. От една страна е много добре за изучаване на макронивото на язовира, дълбочини, груба представа за това къде са тревите, кои места не можем да облавяме, на кои места е хубаво да отделим вниманието си, но от друга страна за микрониво не е добре. Използването на сонар не е добре, защото в моя конкретен случай беше ветровит ден. Дойдох, започнах да... харесах място пред тревите, реших, че там ще разположа въдицата си, след което не отчетах факта, че тези звукови вълни, които идват от сонара, трябва да се преобразуват в електрически и показанията на сонара се апдейтват понякога с малко закъснение. Така че ако има вятър, това, което се е случило при мен, вятъра ме вкарва малко в тревите. През това време обаче сонар още не е апдейтнат. Аз виждам на екрана, че всичко е чисто. Пускам си въдицата и смятам, че всичко съм направил както трябва. И на следващата сутрин вече, като преварих въдиците, разбрах каква груба грешка съм допуснал. Така че отделих малко време за това, но имайте го предвид. Имайте го предвид. Обобщавам, ролята на сонара е да опознаем язовира на макрониво и ако имате няколко възможности за места, риболовни места, да се възползвате от най-адекватната. Лятно време е лесно, защото лятно време може да фанете шаран от 50 см до 15 метра дълбочина. Няма някаква стрикна дълбочина, която трябва да обхождаме специално през активния сезон. Но аз лично предпочитам, особено през месец август, вече юли-август, предпочитам да имам дълбочина от 6 метра поне. Сметнал съм, че това е една универсална дълбочина. 5, 6, 6,5 до към 8 метра. Това е дистанция, която винаги искам да имам на разположение пред себе си през много горещите месеци. Сега още не е чак така. Така че може да са допуснати изключения, но като цяло сонара ми помага да определя къде да започна риболова си. Приключваме с сонара. Той се е свършил работата, излизаме с лодката, валя го, махам го от лодката и край. Оттам нататък аз вече имам една груба представа, но трябва да свърша финната работа, трябва да свърша работата с намирането на риболовно място на микрониво. Как можем да направим вече избор на самото място? Това, което правя аз, е използвам маркер въдица.
Маркера е много важна върица. Практически маркер върици си има специално за тая цел. Моята не е такава, това ми е четвъртата върица, която никога не използвам като партизанка. Така ми беше на времето идеята, когато я купих. В крайна сметка я превърнах в маркер върица. Какво представлява маркер върицата? Маркер върицата всъщност представлява една върица, в която влакното трябва да бъде конец. Има си маркер конец за маркер върици. Моя специално е с различен цвят през 10 метра, която ми дава много добра индикация горе-долу за дистанцията. А самия конец е много важен за определяне на самия релеф. Той пък ми дава изключителна представа за релефа, за твърдостта на дъното и за всяко едно усещане за треви, за закачки. Всичко това нещо е изключително важно. И така, имаме една върица, в която абсолютно всичкото влакно, което сме навили, е конец. Желателно е да е 16-18 мм. Това са горе-долу, което използвам. Аз съм с 16 мм конец. В края на конеца прикарвам едно олово, което е с по-широко ухо, да може да се движи спокойно по конеца. И в края слагам маркер. Маркера, тук трябва малко да внимавате, защото трябва да се случи така, че ухото, вирбела по-точно на маркера, да бъде малко по-широко от ухото на оловото, за да не се заклинват едно в друго, защото в противен случай маркера няма да излиза. Идеята на цялото това упражнение е, когато заметнете и започнете да отпускате влакно от макарата, оловото стои долу, през ухото се изнизва конеца и маркера всъщност ви индикира колко е дълбочината. Това му е цялата роля. Не е сложно, лесно е и като начин на монтиране. Всичко това, което трябва да направите, точно както ви го обясних. Дори то си има и специални маркер олова. Те са малко ръбести такива, да може да усещат тревите, но аз моето съм го загубил някъде вече, така или иначе си използвам обикновено олово 100 грама с по-широко ухо и съм обърнал внимание да може спокойно маркера да излиза. Оттам нататък какво правя? Хващам някаква посока, абсолютно произволна, понеже, както знаете от самата тема на видеото, аз не познавам риболовното място. Идвам и хвърлям. Хвърлям и се опитвам да отпусна влакно. Започвам, отварям се. И това може да го направите, като се отворите шпулата, примерно, или пък също може да стане и с аванса, с което ви е по-удобно. Започваме да отпускаме влакно. Измерваме се разстоянието, което е между първия водач и макарата. Да кажем, че е 50 см. Обикновено е там някъде. Не се задълбочавайте в конкретните сантиметри. Сега 1-2 см отгоре не е проблем. Важно е да знаете, че примерно това разстояние от макарата до първия водач е 50 см. Това ви дава възможност да видите колко ви е дълбочината. Как става това? След като сме заметнали вече на желаното от нас място, започваме да отпускаме една дължина, втора дължина, трета дължина. През това време маркера изплува и в един момент, да кажем на 6-та дължина, която сте отпуснали, вече маркера ви се е показал. Това означава, че дълбочината ви е 3 метра. Понеже 6 пъти сте отпуснали, това са 3 метра. 50 см като го сложим. И знаете, че това е 3 метра. Сега дали е 3,10, дали е 3,17, това са вече тънкости за маняци. Аз до такава степен не ме интересува. Въпросът е да знам дали съм на 3, на 2, най-грубо през метър ме интересува. И така. Има вариант обаче при хвърлянето маркера да ни изплува. Ако това нещо се случи, при начина, по който ви описах на монтиране на маркера, най-вероятно сте попаднали в треви. Това му е хубавото на този монтаж, е, че няма да ви изплува маркера, ако сте в треви и няма как да се заблудите. Ако сте влязли в треви и не ви изплува маркера, просто конеца ви излиза от въдицата и прави там някакъв корем, изтеглете с около 1 метър маркера и пак пробвайте. Ако не се случи, изтеглете с още 1 метър и пак пробвайте да отпуснете. В един момент
Влакното ще тръгне, маркерите са хубави като цяло, започва да се издига и така по този начин ще го видите точно къде се намира, обаче по-важното е, че ще имате дистанцията. Там вече е време да сложите клипс. Слагаме клипс, знаем дълбочината, все още не знаем дистанцията, но сме клипчосали, така да се каже. Оттам изваждаме варицата, хвърляме още веднъж на същото място, проверяваме дали излиза. Ако се изнизва конеца, всичко е окей. Маркираме пак, хвърлям малко наляво, хвърлям малко надясно, хвърлям, нали, като витрило си го представете, надясно, наляво, хвърлям така по този начин, нали, за да мога да разбера дали съм попаднал в чиста дупка между треви или пък целият този диапазон е чисто място. Много е добре, ако намерите чисто място като дупка измежду треви. Но там трябва да сте много прецизни и да разполагате на това място една варица, да не мислите за повече от една. В моят случай обаче се оказа, че всъщност аз облавям един пояс от треви, пред него съм на около половин метър. И дали съм наляво, дали съм надясно, нали, в която и посока да е, всичко е чисто, което е добре за мен да мога да помисля вече върху следващия етап, който ще бъде стратегията. Още обаче не съм стигнал до стратегията. Все още сме на етап маркиране. И така, проверявате дали дълбочината се променя 3-4 метра в ляво, дали се променя 3-4 метра в дясно. Ако нямате някаква промяна, това не е лошо. Нали, на един такъв равен участък сте на площадка пред треви, както е в моя случай. Оттам нататък това, което правя е изваждам маркера, така както е клипчосан, и отивам на колчетата за дистанция, за да си взема дистанция. Това ми е много важно, но това ще ми е важно не толкова само за маркера, това ще ми е важно после и за вариците. Така че вземам си дистанцията и решавам примерно, че съм на 60 метра дистанция. Дори честно да ви кажа, на мен конкретните метри не ме интересуват също. Аз знам, че разстоянията между колчетата ми е 3,60. Имам едно въженце, което ги свързва. И по този начин аз си броя колко обиколки правя, т.е. колко оборота правя около колчетата. Примерно направил съм 14 оборота. Това си го записвам някъде, отбелязвам си посоката, към която дърво ли ще има, там някакъв сас ли ще е нещо, отбелязвам да си го запомня и фърлям пак маркера. За пореден път изкарвам горе да излезе, да ми маркира и това ще е мястото вече, което ще захранвам. Сега вече съм приключил с първата част, с намирането на мястото ми на микрониво. Вече съм наясно. Знам на каква дълбочина ще съм, знам дали дъното ми е твърдо, дали е тиня. Знам, че не съм в дупка, ами мога да си позволя да се разпространя страни. Тая информация ми е мега важна и с нея започвам целия си риболов. Сега вече е време да помисля за стратегията. При положение, че една голяма част от водоема е затревен надясно и аз не виждам възможност да пръсна вариците си, аз решавам за моя конкретен случай дали ще риболовствам в концентрирано петно или ще разполагам всяка варица за себе си. Имайте предвид, че и двете тактики са много работещи, но работят на различни места. Аз по принцип повечето водоеми, на които разполагам от така по-малки язовирчета, обикновено по-добре ми сработва всяка варица да е за себе си. Това означава, че трябва да свършите тая работа с маркера 3 пъти и след това да позиционирате варицата, ако може в дупка между треви е перфектно. В този случай обаче конкретно аз съм забелязал, че по-голямата част от водоема, в който се намирам в момента е в треви и ми е останал един диапазон тук от, да кажем, 50-60 метра в лявата част и нямам голяма възможност да изследвам различни риболовни петна. В такъв случай аз решавам, както в сегашната ми конкретна ситуация, да ловя в концентрирано петно. Концентрирано петно означава, че аз
ще разположа захранката си някъде около маркера, обаче ще ловя с въдиците си по перифериите. Една въдица вкарвам в петното и две извън петното. Такава ще ми бъде стратегията и за тази цел трябва да си направя подходяща захранка. Тъй като съм за пръв път тук, не познавам още язовира, на мен не ми е ясно дали рибата ще предпочита царевица, дали ще предпочита топчета, така че трябва да имам и едното и другото. По този начин правя един смесен тип захранка. Започвам с царевица. Аз ще ви разкажа сега специално за захранката, да чуете как я правя. Сега на този етап трябва да преценим от какво ще не се състои захранката. След като вече имаме стратегия и избран план, стана ясно, че аз ще захранвам в едно петно, а пък ще ловя отстрани. Какво ще направя в захранката си сега? Ще направя смесен тип захранка, ще имам семена, ще сложа пелети, ще сложа по-големи пелети. Това ще ми бъде дипа и пастата ще са за стравта. И почваме да смесваме. Сега ще се сложим малко пелетки, така, не много, просто да подмирисва. Както сме говорили вече, няма да храним рибата, просто ще се опитаме да направим един ароматен. Така, нека да има малко от това. Просто така ще започнем, пък то ще се покаже в последствие какви количества ще работим. Смятам да започна с 5-6 помба максимум. Сега, това, което също ще направя след като разбъркам, аз ще сложа и топчета малко. Ще сложа една шепа топчета, така да има, защото ще сложа и една въдица на топчета. По принцип всичко това нещо ще го имам в стравта, така че така си оформям нещата, че ще направя една ароматна, апетитна захранка. Царевицата не е варена, не е и суха. Тая царевица, която ползвам в момента, е, така да я наречем, попарена. Тоест един ден преди излета я заливам с вряла вода и я оставям. Така че тя е още на практика суха, обаче в същото време мирише много по-различно, отколкото... Тоест има се аромат като на варена царевица. И сега накрая ще залеем с пудрата на империала. Ето. Да видим какво ще стане. Ще направя една апетитна, много апетитна захранка. Още пудра ще сложа. Тия буци си ги приберам тук. Това ще направи страшно апетитна тая захранка. Дай Боже, това да не даде някакъв резултат. Веднага и се променя консистенцията, сгъстява се. Това е хигроскопично и фактически това, което прави, е изсушава царевицата, изобщо захранката като цяло. Така. Аз мисля, че това е напълно достатъчно да стартираме един приличен риболов. От тук нататък сега трябва просто да вкарам няколко спомба в петното. Ще пробвам с 5-6 спомба, общо за 3 въдици. Нещо такова ще бъде. След като съм приключил вече работа с захранката, оттам нататък трябва просто да взема една от въдиците си, да измеря на колчетата
разстоянието, което знам, че съм взел вече от маркера, и да захранвам върху шамандурата или някъде около нея. Имайте предвид, че ако сте на по-дълъг излет, ако аз имам повече от 3 нощувки, обикновено мисля за 2 независими петна. Обработвам и двете, т.е. едно на по-плитко, едно на по-дълбоко, отдалечено от него, т.е. абсолютно независими петна са. Подхранвам и двете, но ловя само на едното. Ако обаче ми е кратък излета, като сега, например, с 2 нощувки, в такъв случай си облавям само едно петно и си мисля за него. Не създавам второ. Въпреки, че не е излишно, защото следващия път това ще ми е от полза, но така съм преценил и работя с едно концентрирано петно. Вземам спомп, може да ползвате среден или пък голям и започвате да фърляте. Вече въдицата е с клипс, сложили сте спомба, фърляте и започваме да си храним. Точно върху маркера, по-вляво, по-вдясно. Имайте предвид, че колкото сте по-неточни, толкова е по-добре понякога. Целта ни е на риболова от ръка като цяло заблуждава доста повече рибата, защото там дори да искате, много рядко може да сте изключително прецизни в точността си. Най-често хвърляме захранка вече повече в едната или другата посока, разпръскваме храната. Това дава възможност на рибата като влезе да се заиграе. Тя влиза по периферията, влиза в основата на петното, обикаля, връща се, трудно се обира, заиграва се, задържа се. Това е голямата сила на риболова от ръка. Това не можем да го направим примерно с радиоуправляемите лодки, дето изсипват там всичко на едно място, или пък дори ако искате и с гумена лодка, пак тип кладенче, пускаме въдицата, отгоре захранваме. Риболова от ръка е различна история и затова е много по-успешен, ако можем да си позволим да облавяме на необходимата дистанция. И така, да не се откланям прекалено много, имаме едно петно, имаме си един маркер, който виждаме и започваме да си храним. Храним си там, вкарваме между 5 и 10 спомба, понеже ние сме за пръв път тук нямаме представа дали трябва да храним много или малко, но идеята е да не започнем с много, да убием петното, така да се каже, да го прехраним и рибата да влезе, примерно, ако рибата не е много, шараните, ако са малко, може да влязат 2-3 дена след като сме отишли, нали, ако захраним много. Затова използвайте нещо разумно. Аз обикновено хвърлям между 5 и 10 спомба захранка, като не се старая да съм много точен, някъде около петното. Залагам ги и край. Оттам нататък съм си оставя малко захранка, всеки път ако имам удар, ще си хвърля 2 спомба. Понеже допускаме, че захранката, що имам удар, може и да е обрана вече, да мога да се поддържам петното, така че да не останете изцяло без захранка. Това е основната идея, за която говоря. Това е много важният етап. Значи минахме през изучаване на язовира на макрониво, изучаване на язовира на микрониво, подбиране на стратегия и захранване, съобразно подбраната стратегия. Оттам нататък вече започваме да мислим за монтажите. Това, което винаги съм казвал за монтажите, е, че винаги започваме с нови монтажи. Сега ще ви кажа няколко думи за монтажите. Чувство нови монтажи. Връзвам си бавно, спокойно, всичко наново. Чувство нови куки. Ето ги фокса. Поводите, белен повод. Дължина на поводите горе от 13-14 см. Не искам да са прекалено дълги. Монтажа с халкичка, моя любим. Този монтаж е безпощаден, особено в треви, в такива по-особени условия. Сега монтажите ще са ми 2 на царевица, с по 3 царевици и една ще направя, както виждате, на домашно топче с тути-фрути и калпачи. Просто за контраст, понеже не съм сигурен дъното точно какво е. И тъй като ако може да е тиня или нещо такова, нали, хем силен аромат от тути-фрутито, хем прекрасния оранжев цвят, това със сигурност ще помогне.
Връзването на монтажи няма да го демонстрирам в детайли, тъй като съм го правил многократно. Едната варица ще ми бъде на тия силиконови царевици с аромат рак. Това е ето тази. По средата съм сложил една естествена царевица от кофата, с която захранихме. От другата страна съм с Maxfish Mida. Това ще ми бъде втората, т.е. мисля да сложа мидата, ще сложа средна варица, рака ще бъде лява и дясна варица, да кажем, ще сложа топчето, което ще дообработя още, тъй като искам да го сложа с паста. Сега тия пасти са нови, аз ги имам, но малко е говорено за тях, затова искам да ви ги покажа. Пастата е с много силен аромат на подправки, бих казал, тъй като то в момента Carb Track Liquid Power Past не е описано точно какъв е аромата. Описано е как се използва, описано е, нали, някои неща, но нека да ви го покажа сега. Самата паста е за многократна употреба. Вземаме си едно парче, не е много голямо. Тя лепне доста, но вземаме и такова парче, примерно. Това си го връщаме обратно. И слагам сега така. Затваряме. Това, което трябва да направя е да го поумачкам доста, за да, даже с двете ръце, вкарваме му малко енергия, за да може да се размекне. Ето го, в крайна сметка става ето така. По принцип покривате с лепкава паста стръвта. Тя ще се разтвори, ще създаде атракция. При всички случаи това нещо създава атракция и затова аз съм спокоен да сложа топчето извън петното, където знам, че всичко това мирише страхотно. Истината е, че тази паста създава един много траен аромат върху топчето. Когато го изкарате, после ще мирише на тази паста, на подправки. Много е силно. Това е нещо като аналог да ползвате дип, само че това е в такъв пастообразен вариант. Разтваря се бавно във водата, по-бавно отделя и както знаете, това, което се стремим най-вече да постигаме, е едно по-бавно отделяне. Това се получава. Сега, след като съм направил това нещо, аз вече знам дистанциите, мога да си изкарам основните варици, с които ще риболовствам и да си взема дистанциите съобразно маркера. Това, което знам от маркера. И понеже съм проверила, че наляво и надясно ми е чисто и една и съща дистанция все ми е чисто, не попадам в треви, това ме устройва много добре. Вземам си тези дистанции от колчетата, казахме там 16 оборота, нали, условно. Нали. След което хвърляме само с уловото. След като сме ги взели, клепчосваме варицата, хвърляме с уловото, гледаме дали се отделяме достатъчно от петното. Примерно, моя съм се оттеглял 2-3 метра, фърлям още веднъж да се изтегля на 5 метра от петното, на 10 метра от петното. Нали, няма някакви правила в това, но е хубаво двете ми варици да бъдат извън петното. Хвърлям, проверявам. Ако уловото е на чисто, много добре. Варя се, после фащам дясната варица, правя същото упражнение с нея, само с уловото. Придърпвам, проверявам, варя си, така. Стигам до етапа, в който вече мога да се сложа монтажите на варицата и да фърлям. Това ми е практически последния етап, в който слагам си, хвърлям си. Ако не ми хареса как падне варицата, т.е. ако видя, че ни удря, нали, на клипс, не се изпъни добре, не направя достатъчно добра парабола, тогава вече приваждам, хвърлям втори път, докато съм доволен. Отварям клипса, не забравяйте да откачите клипса, защото ми се е случвало да го оставя и като ми удари риба, става много весело разглабянето на стойката. Така че откачете клипса, сложете си вариците, сигнализаторите включени и оттам нататък започва чакане. Това всичкото го правя всеки път, когато попадна на ново място.
като сега, тъй като ми остава една част от деня свободна, може да използвам, да опозная второ място, да я захраня също малко, за да мога да си дам шанс, ако не ми се получат нещата тук, другия път да съм на по-голяма дълбочина и там да се развия абсолютно същата стратегия от начало. Разбира се, трябва да го освободим. Дювач, красиво.
Ай, чао! Така, добро утро! Последни щрихи да добавя към завършването на това видео. Понеже излезе доста силен вятър, нямам намерение прекалено много да раздувам. Добре беше, видяхте, че успяхме да размърдаме нещата от ниво 0 до 1. Не е кой знае какво, малко шаранче. В интерес на истината, снощи се опита да привали някъде към 1-1:30 вечерта. Аз бях седнал на леглото с намерение да събера сили, да стана да си прибера стола, който бях оставил пред палатката, за да не го намокри дъжда, когато ми удари рибата, но отпускане не беше кой знае какъв удар. Шарана избра протиново топче, дълбочината около 2,5 метра, като цяло не е зле, дава някаква индикация, въпреки че такъв един резултат ме кара да помисля върху някои неща, които набързо ще ви споделя. Първото е, че ударя извън петното. В петното нямах никакви пипания, което за мен е индикация, че имах прекалено много въдици. 3 въдици в едно петно, ако ще и двете да са отстрани. Петното пак е много. Следващия път промяната, върху която ще помисля, е да ловя само с 2 въдици. Третата ще трябва да я намеря друго място. Аз вече го намерих всъщност, но това ще бъде едната промяна. Втората промяна ще бъде това, че ще намаля малко захранката. Мисля, че захраних много. 10 спомба са доста. Няма добра популация на шаран, така че това нещо мога го намаля на половина, не повече от 4-5 спомба и то минавам изцяло на топчета. Това ще бъде тактиката ми. Така че искам да ви покажа в това видео как целият процес преминава от момента, в който видя мястото, до момента, в който го напусна. Винаги имам някаква домашна работа, върху която да разсъждавам. Това са нещата, които сега ви споделям. Така че приключвам видеото тук. Надявам се, че ви е било полезно. Пожелавам ви успешен сезон и ще се видим в следващото видео. Всичко най-добро!